Искам да ви прочита нещо любопитно на Данаил Крапчев. В една от статиите си, която е писана и отпечатана във вестник Зоран 6 декември 19 година, значи 95 години от тогава, той казва така: ще минат бурните времена и ще настъпят по-спокойни дни, когато самите комунисти ще могат да видят ясно, че са играли ролята на най-големите реакционери. Те днес се борят против едно от най-големите завоевания в културата на човечеството. Против демокрацията, която е невъзможна и немислима без всеобщо ранно и тайно гласоподаване. Не може след такива думи да те останат жив. На 5 септември Русия без повод обявява война на България. Русия е нашественик. Към 11-12 може би влязоха в Габрово. И тогава си спомня много ярко, така ми направи едно силно впечатление, че част от тези войни на руската армия бяха с каруци, с коне и по всичко личеше, че тези каруци бяха от Румъния. Така взети. Имаше някои белези. Както казвах, русти, я не крал, толкова взял. Те са влезли в България без да гръмне един патрон във въздуха. Един сватбарски патрон не е гръмнал. На 9 септември бяхме в София. Преди това германци се изтегляха. Първото ми впечатление бяха мизерните мръсни униформи на руската армия. И ми направи също. Ни направи. Имаше и жени, войници или войнички, с типични тяхни шмайзери, стени кръгли пълнители. На цар Освободител и Раковски свалиха един орел имаше. И викане, партизани идваха горе, за мене бе не като по време, но любопитство да видя какво е, що е. И разбира се, хората викат посреща, за да ме наречи, но това не ме засегнаха. Не ме засегнаха. Има семейства, дето роднини или родители просто изчезва. Избиха, изчезва в цяла България. Данаил Крапчев е роден 80-та година на по-миналия век в Прилеп, едно от най-будните български градчета. Той е бил в пряпорец, в много вестници е сътрудничал, но захваща собствения си вестник 19-та година на 11 май. Той е убит от групата на Данон. Значи това става на 10 септември в Горна Джумея, в гимназията е убит. Аз съм имал среща с един полковник от Държавна сигурност, това беше много отдавна, който ми обясняваше, че е прибит с дървета в двора на очи. Но никой друг не можа да потвърди, няма съвременници, освен това ги е страх. 11 септември бай Марин Петков, домакина на издателството, тръгва с Неша Станишева, със съпругата му, със служебния автомобил на вестник Зора, за Благоевград, Горна Джумея. Пристигат в Горна Джумея и отиват там, където са им казали, че е бил убит. Там ги посреща някакво светило комунистическо и им казва: дори не замърквайте в града. Веднага си тръгвайте обратно. И те обръщат колата и се прибират в София, без да намерят нито част от него. Никой не знае къде му е гроба на този човек. Не може да запалят една свещичка.
На 10 септември. Баща ми, Димчо Соколов, не знам ти кой, от майка си ги знам. Тръгват, стигат до Белозем и в Белозем научават, че турската граница, нали, е блокирана от руски части и от партизани в Бургаският регион там. Нали? И тогава те се връщат в София и, както ми разказва баща ми, и се постаха, казва, по граф Игнатиев и там са ги изловили, казва, като пилци. Аз тръгнах, казва, за фабриката. В това време идват да го арестуват партизаните, предложени от далечен братовчет и го водят в Славянска беседа. Славянска беседа е щабът на милицията, мащаб на милицията, не на редовната полиция, на партизанската милиция. И една вечер ги извличат навънка и тък му тръгва баща ми, зад гърба се чува: той е къде го влачите? Той е тук, той има още много да говори. Казва моят родственик по майчина линия, сочейки баща ми. До този момент баща ми не е знал, че Тони Величков се занимава с нелегална комунистическа дейност. И на другия ден Тони Величков казва: Нончо, не мога да те спаса. С нощи кой къде е отишъл, няма да ти обяснявам. Ти един ден ще разбереш, но още днес бързам да те изпратя в Куциян. На лагер. Затова, защото тези, които с нощи заминаха, няма да се върнат по домовете си. Разбираш ме, какво ти казвам. Денът, когато го арестуват, 11 септември. На обяд се раждам аз. Дойде 9 септември, аз съм 17 годишен. И след 2-3 дена ме арестуваха. Бех, може би, най-младия арестант. А там в една обща стая бехме към 30 на души. Арестувани тогава. И сега поне 10 на души от тия аз ги познавах. Това беха бащи на мои съученици, на мои приятели. Там беше полковия командир на баща ми Манов. Там беше доктор Буков, един известен перничен лекар. Със сина му, той една година само след нас бехме приятели, Начко Буков. Там беше един наш съсед, търговец на баща ми, на магазина съсед. Един полицай също от нашия квартал. Беха няколко младежи, легионери, ратници имаше. И беше бащата на моята ученическа любов, един адвокат Манов, не Манов, а Йонов, извинете. Изобщо аз познавах една доста голяма част. Перник не е голям град, все пак беше, познавахме особено един кръг. И една нощ казаха: айде, събирайте си, вземете си багажа, ще ви водим на съд в София. Защо сред нощ? Разбира се, много така съмнително, обаче тогава в такова състояние си, че вярваш на всичко. И тръгнахме, излезахме в коридора, даже изведаха ни в коридора. И от коридора там се отвори една врата, една ръка ме измъкна мене и каза: ти оставаш тук. Тия хора, всичките около 30 на души, никой, те ги закарали там в една местност Тева с стари рудници и разстреляли ги и хвърляли в една шахта. След това пак се напълни тази стаичка, аз докато бех там се още веднъж напълни и тех и така нататък. И ето го, един възпоменателен лист, това не е дори ценния лист. Тук са 103 души, а те постоянно се увеличиха по-нататък. Бройките им, понеже те първа, това е от Перник и района и околията. 108 души до сега са установени, че са убити около тия дни. Души изкарват подофицери от 5-ти конен полк и много офицери от преносимия полк. Баща ми 19 и баща ми 20 в покрайнините някъде на Брезник да си изкопаят гробовете на 14 вечерта. И убиват всичките. Всичките. Ги разстрелват. Като баща ми е крайния,
който в това време в царевичака необран почва да се търкаля. И в нощта изпускат баща ми. Баща ми отива във военно министерство като войник, а горе е заместник военен министър, бивш звенар, генерал лекарски, Крум лекарски. На времето имаше една ядка от републиканци, които беха против царя. Защото те царя го възприемаха не като България, а го приемаха като фигура. И тогава баща ми успява да каже, да пратят някакъв войник горе, партизанен, вероятно, военното министерство, да каже, че отдолу еди кой си иска. Той кавалерист Крумлекарски много добре познава баща ми. И много, даже веднъж 2 пъти се е мъкнал в къщи, където баща ми беше отвратен от тая работа. Той не поддържаше никакви връзки с звенарите. И качва се горе, отива при Крумлекарски, той натиска звънеца и арестуват баща ми отново. Първата разгромена като професионална корпорация среда беше офицерската. Става процеса, осъждат 20 души на смърт от 40 души, част от които са избити. Баща ми му дават на мама едно свиждане за минута. На сутринта дядо ми остава да вземе смъртния акт. Един божи ден през месец декември получихме една бележка и ние трябваше в срок от 24 часа да си приготвяме дрехи. И бяхме в един сборен пункт и там се посъбрахме, може би, 100-200 души. Като почнете от малки деца и свършите с старци, с баби. Имаше от българо-немски, така да се каже, като мене, такива. Имаше австрийски граждани и с един влак тръгнахме в посока на юг. Всичко беше в конски вагони, пълни, без тоалетни, без вода, без нищо. Имаше някаква кофа в края на вагона, която можеше да се ползва за малка нужда, евентуално. Това беше много неприятно и необичайно за нас. Хората просто нито знаеха къде ще бъдем пратени. Слухови се носиха за Русия, за Украйна, нали, в бившия СССР. Такива неща се говореха. Но като стигнахме в Павел баня, в това селище в Казанлъшко, там вече някакси бяхме по-спокойни. Януари месец, един зимен ден, ни събраха всички в салона на читалището, даже и в коридорите имаше хора, защото нямаше място за всички. И тогава в присъствието на това руски офицери бяха четени имената на няколко десетки мъже, германци, австрийци, които бяха натоварени просто непосредствено след това нещо, са час-два в съветски камиони и бяха отведени някъде. След време някои се върнаха, някои изобщо не се върнаха. Баща ми 1944 година, март месец, го направиха кмет и на 9 септември, 12 септември го задържаха, го ликвидираха. Ликвидираха също и Чичо ми, който беше адвокат в Севлиево. Чичо ми е убит с други 5 човека от Севлиево, а баща ми е убит единично от други хора. Причината е, че баща ми е бил кмет на селото, а Чичо ми като адвокат. Гробът на баща ми го знае само неговия убиец.
Жертвите са били събирани от вкъщите насилствено от самоковска банда, нали, които са се обявили за комунисти. Те ги минават по къщите и ги събират през нощта, като казват, че са за малка справка. Посочвани са лично на база на лични отмъщения, на лични взаимоотношения. Ако някой пречи на някой, ако някой е по-еродиран или знае немски език, или учител, или свещеник, или е бил кмет, или в управата на града на селото. Ограбвани са им парите, затваряни са долу в сграда на бившата полиция, нали, която в последствие се нарича милиция. Това става последните дни на месец септември 1944 година. След това са закарвани в бившите вили, които са плячкосвани, конфискувани в курорта Чамкория, нали, сегашен Боровец. И оттам с камионетки са извозвани до местност, която е, нали, една пропаст географска, забележително 137 метра дълбочина, и оттам са блъскани, вързани с пръти, по най-зверски начин. Но пролета на 1945 година отдолу са събирани костите, си извозвани незнайно къде, за да не се оставят следи. А чак 1953 година им се издава на тези хора смъртен акт, че са безследно изчезнали, а пък в последствие, за да оправдаят злодеянията си и садизма, който проявяват местните комунисти, за всеки един човек измислят някаква версия да му очернят паметта, като казват, че даден човек се е занимавал с еди какво си, не, за всеки измислят нещо конкретно, за да може да оправдаят садизма си, както казах. Такова е било нареждането, те да го каже интифата от Георги Димитров тогава, който има зъб на някого да се отмъсти, да се оправи, и след това пък слагат, нали, възбрана на това нещо да става организирано чрез Народния съд. Пародията на Народен съд. В Габрово Народният съд е започнал на 19 февруари да се гледа и се е гледал до 10 март 1945 година. Подсъдими са 101 човека, от които 38 получават смъртни присъди. Естествено, половината са убити предварително, като полицейския управител, околийския управител, кмета на Габрово, нали, които са били. Те са били убити предварително, просто съдени за дошна смърт. Понеже тук все пак Габрово е бил град и на работниците, но доста има тъй наречената дребна буржуазия, много занаятчии, много имало е духовници и не са можели да съберат агитка, която да вика край съда, да крещи, да създава така настроенията, са водени с камиони цигани от Дряново, които ги преобличат, слагат им черни забратки, като се едно тяхте близки загинали в борбата срещу фашизма. И делото е било гледано в драматичния театър, който се намира до един манастир, който пък по-спък се борен от комунистите по много лош начин. Манастир, който се е Хрилевски. По оградата на този манастир те се качват, палят се огньо и постоянно се скандира смърт, смърт. Някои още все пак много малко време имало девици, не смятали, че имат право на адвокат. И дори адвоката, адвокат Цоков, който се е наел да ги защищава, започнала тълпата да скандира и той да бъде съден до тях и да бъде убит. Се наложило с милиционери да все пак ще стане скандал за адвокат. Той после се учил в затвора и той, но по Народния съд милиционерите да охраняват адвоката. Тълпата е решавала. Веднага след като са прочете им присъдите на 10 март вечерта, смъртните са закарани в Търново и там са убити. Народният съд е бил едно зрелище тук. Разни картини са идвали художници от София, които да рисуват картини на съпротивата и тем подобни неща. Висоговорителите постоянно са кантели и са ехтели, нали, са предавали по такива висоговорители из града да слушат всички. Града е бил замръзнал, както е бил замръзнала и София на 1 февруари. Майка ми е била студентка в София и казва, че също по висоговорители са съобщавали присъдите и вика цяла София, вика замря, вика не може да видиш нито човек, нито шум.
след 9 септември, всичко от двора се изкарва. Навлизат като хуни. И изкарват. Нямаш право от една коза повече да имаш. Крави, овце, всичко се изкарва и се взема зад ТКЗС-то. Полза на ТКЗС, нищо не се плаща. Нивите влизат в масивите и си длъжен да отидеш да работиш в ТКЗС-то. В 1948 година идва, аз вече почти ще завърша университета, когато става голямото изселване в България и за да ни вземат къщата, защото къщата не можа да бъде конфискувана. Тя беше на името на майка ми. Трябваше да я вземат обязателно и не изселват. 1946-1947 година ни доведоха в къщи един избягал от Русия, от Съветския съюз, военнопленник, бивш летец радист там, който се занимава с радиовръзката с земята. И с брат ми го криехме, не само на още няколко семейства, към година и половина. Това значи да преспие пари, дрехи и говорихме немски с него. Той от Штутгарт, Валтер Лютер се вика. Дали е жив, не знам. И затова ни интернираха в Своге. Тогава можеше да се посочи къде е. И трябваше за 2 часа да изпразним апартамента, защото баща ми беше вкаран вече в затвора. И имало неща сме фърлили от 4-ти етаж. Нямаше асансьор. Както и да интернирахме в Своге, разписваме се сутрин и вечер. Разписването трае 1 година, а общо постоях там с брат ми към 5 години. Всички бивши министри и така нататък бяха дигнати и изселени в различни градове. Баща ми беше изселен в Търговище. Разбира се, ние с майка ми отидоха ми при него в Търговище. Когато дигнаха баща ми да го изпратят на лагер, тогава с мене един ден дойдоха в 6 часа и ме дигнаха. И в 10-то на Търговище започна един разпит. Разбира се, аз съм малко мушанка и стоях и мълчах, за което получих така доста голям бой, мога да кажа, до толкова, че като са видяли, че съм припаднала, съм отзаде зад участъка съм впърлили на тротуара и един турчин каза на наш много близък Сапунджиев и той ме взима, мята ме на рамо и през целия град минавам, за да видят всички. Което е наистина голям кураж. И тогава вече лежах, с бастун ходих, но това ми остана като белег, че не можех да имам деца. Това ми е спомена. В 1949 година беше първият процес. Тогава бяха арестувани 15, не арестувани, съдени. Арестувани бяха няколко десетки от различните църкви и пастири и членове на църквата. Всички, които бяха активни. Някъде, може би, към 70-80 души. Всички те получиха определени присъди. 4 души бяха с доживот, 3 или 4 бяха с 15 години, имаше едни с 10 години и надолу вече 6, 5, 3, 15 души. Ние сме един вид заплаха за българската власт, за техната власт по-точно. Не за България, а за техната власт. Всичко това събрано заедно насочва ударите на тази власт
срещу църквата. Баща ми е дългогодишен член на БЗНС и започва тайно да ходи по селата, да разговаря с всички земеделци какво да правят. И започват да организират едно като всеобщо въстание от 5 лъча. След като те са в гората, явно комунистите нещо са се изплашили и решават да блокират, да направят една голяма блокада и дигат военните от Ямбол, Сливен, с картечници и обграждат гората. Доколкото си знам, 48 часа е продължило сражението. А така се говори, че Вълко Червенков от село Калояново е наблюдавал сражението, как се развива боя. Баща ми, наблюдавайки сражението, нарежда на отряда да се изтегли. При изтеглянето им казва: ще стреляте само в офицерите, да не сте посмели по войник да стреляте. Но те загряват какво става, обличат войничетата в офицерски дрехи, за да могат тях да избиват. И отряда, благодарение, че и други са били запознати с пътеките в този Балкан, успяват да се оттеглят и да се скрият. И след това вече става предателство и за това са заловени. Декември месец излизат присъдите и присъдите им ги издават с обжалване само един ден. Имаш право един ден да обжалваш. Къде е Тополчане, къде е Стара Загора, няма превози и да обжалваш, абсурд, нищо няма да стане. И дадоха последно свиждане, аз като дете, майка ми и дядо ми ни заведоха да го видим. Той беше жив труп. Само кимаше с глава, добре съм. И на 12 декември в 12 часа изпълват смъртните присъди. 1951 година. От 11 септември 1944 година с баща се запознах, когато бях 14 годишен. Тогава се прибра в къщи като лагерист. 14 години без съд, без присъда по лагерите. Почнеш Куциян, Мина Перник, Куциян, Бобовло, Русица, Брусица. Изборяваме ги, спира се чак в Белини. Режима е бил до 1953 година много жесток. Много жесток е бил режима. Баща ми го пратиха на лагер. Близо 4 години изкара в Белене. Не обичаше да разказва. Може би всички са подписали нещо, че няма да говорят за това. Само си спомням един епизод, който ми направи страшно впечатление. Значи от 50-та, началото на 50-та до 53-та. Го пуснаха 53-та някъде на есен. Върна се един човек, звъни на вратата и ние не можем да познаем един черен като циганин. Кого търсите? Аз съм баща ви. Да, така беше. Отслабнал, черен човек, който се оказа баща ни. И това, което ми правеше впечатление, че като седнем на масата, той гледаше да не го видим и събираше набързо трохите в шепа и си ги слагаше в устата, да не се изхвърлят. Такъв глад е било. Свекъра ми разказваше за Белени. Истински случай, който се разиграва пред очите му. Какви са били лагерите. Сутрин ги строяват рано и отиват да копаят, да сеят картофи, копаят картофи. И една сутрин в строя едно младо момченце също. Но получило сутринта, надзирателя му е дал писмо от съпругата му. И той в строя няма търпение да прочете писмото. Обаче съпругата му пише, че им се е родил син. И той забавя малко хода. И милиционера го застрелва на место. Защото е изостанал от строя. Те са го наказвали без храна и без вода.
И като отиде в клозета, може си представиш, те с една пръчка му подават храна и вода. Вкарват те в карцер, ма няма защо. Малко, ако те видят, че си недоволен, в карцера. Пирони така стърчат, ръцете ти вързани горе и ако успееш да се отпуснеш, ще стъпиш на пироните. По 24 часа така. Какви жестокости, то повече от турско се извършвали. На Белене е бил елита на България. Целият елит на България е бил, чийто елит, значи всички, които са оживели, не са били убити след 9 септември 1944 година, са били там изключително професори, свещеници, учители, военни. Октомври 1954 година, като си сам в килията и посред нощ, почва да щракат резете и ключовете. Може да помислиш, дано не е за мене. Като си сам. И един надзирател, Васил Здравков, от известен като садист и тьотен катил. Штрака, отваря килията, държи едно листче, едно листче малко колкото почтенска картичка. И ти вика, айде бе гад. Ти бяхме гадове. Айде вика гад с гад, вика тиба майката, да си му мислил по-рано. Айде. Напиши си, опиши си багажа. Какъв багаж? Ще викам, сигурно 20 минути, половин час да раздам. Толкова ми остава да живея. И изпитах една невероятна болка. Той каза, че душата наистина може да боли, но то всичко ме заболя. Нещо от цялото тяло ме заболя. При мисълта тогава, това ми мина, това е втората мисъл, че нямам деца. И 15, нямам хронометър, но 15 или 20 минути. Се да гледа през шпионката, пак отваря вратата и пак. И тогава, какво вика, бе, гад с гад. Оплаши ли се ратива майката? И затваря килията и си отива. Да, е Васил Здравков. Оплаши ли се? Има един друг случай. Съседна до мене килия. Един от Добрич. Беше Тълбух или Добрич. Пак той е същия надзирател. Отваря килия, те са били обаче няколко души, там 3 или 4. И вика Христо, той се вика Христо Иванов, Христов Казаков. Айде, пак по същия начин да си умислил по-рано. Край. И му подава нещо като телеграма, колкото е една телеграма. Му подава да чете. И вътре пише Ице, той е Христо, Ице, честит живот, помилва си Маргарита. Баща ми е Георги Атанасов Заркин, бивш журналист във вестник Земеделско знаме, впоследствие политически затворник от 1966 година до 1977 година, като е преминал през затворите Централния, Старозагорския и накрая го убиха в Пазарджишкия затвор без съд и присъда. Георги Заркин осъзнава всички тези измами, тези процеси, дейността на Държавна сигурност, която слухти навсякъде и за всичко, следи хората, дори ако няма какво да донесат за някой, който е нарочен да бъде опорочен или да бъде унищожен, ще се измисли за него някаква конспирация, но пак ще постигна своите действия. Даже съм се натъкнал на един комичен случай, че един ревизор
пише донос за друг негов колега, но те са разделени за Северна и за Южна България, нали? И не се виждат, да кажем, през тази година. И пише несъществуващи неща за своя колега, докато Държавна сигурност вече му отговаря: престани да пишеш, че преди една година човека почина. Което е показателно, нали, за огромната армия от хора, които са се нагаждали с цел лично да се устроят, да устроят техните деца, да вземат по-добра длъжност, работа, докато моя баща Георги Заркин, нали, се получавал добри хонорари и заплати за времето си като журналист, но се отказа от всички тези привилегии и е искал да покаже, нали, истината. Взел се, нали, един вид като защитник на унеправданите в това общество и не се срамува, не се крие и е поел този път на неравна битка с Държавна сигурност и структурите на властта. Убиват го преди започване на Първия световен писателски конгрес, който започва в София есента на 1977 година. И част от писателите от чуждите страни са искали да се срещнат със своя събрат по перо Георги Заркин, да видят в затвора как живеят. И тогава Държавна сигурност го убива по най-зверски и жесток начин, за да не го потърсят и за да избегнат резила на България спрямо свободния свят. Това беше и целта на тази нова власт. Да разбереш, че ти си зависим от тях. Населението беше инструктирано всеки подозрителен човек да го предава. Тоест някой, който нощно време говори на немски и ходи по шосето, е подозрителен. Защото както тези земеделци, тази система ги е направила сътрудници да й донасят за тези млади невинни момчета и момичета, германци, които са искали да отидат при близките си, така тя е вкарала в съзнанието на хората, че те правят едва ли не нещо геройска постъпка, предавайки най-близките си приятели. Първо, народът ни беше обезверен. И сега е обезверен, което е много лошо за един народ. Когато неговата философия и неговия морал е атеистичен. Тогава човек за човека става вълк, а не брат. Мисля, че бяхме загубили абсолютно всякаква надежда. Нищо не може да се върне, но не трябва да се забравя. Не пожелавам на никога да попада в този ад, когато след 9 септември.